Здравейте! В този видеоурок ще разгледаме използването на модула колекция съдържание. Колекция съдържание предоставя на учениците възможност да прегледат качени файлове в предметите, по които се обучават, както и да бъдат съхранявани и управлявани лични материали. За да качим или прегледаме материал, е необходимо първо да влезем в колекция съдържание от навигационното меню. Началната страница Моето съдържание представлява личното съдържание на потребителя. За създаване на папка избираме бутон Създаване на папка, след което въвеждаме име и избираме бутон Подаване. За качване на файл в системата избираме бутона Качване. За качване на архив избираме Качване на пакет. Ние ще изберем Качване на файл, за да качим един файл. В горния десен ъгъл на прозореца имаме възможност да изберем метод на качване – единичен файл или множество файлове. При избиране на множество файлове е необходимо използването на Java. След като изберем даден файл, потребителят може да избере различни по вид опции, след което избираме бутона Подаване.